Аз съм Деница Жекова, на 29 години съм и съм кандидат за общински съветник от коалиция Да за Димитровград. Приоритет в работата ми в бъдещият общински съвет ще бъде спортът. В Димитровград имаме много изявени спортисти, които са гордост за нас, но твърде малко се работи за популяризирането на клубовете и тяхното финансиране. Именно тук трябва да се намесим ние като общински съветници. Трябва да създадем условия за спорт на нашите деца. Спорт не само в залите, но и на открито. Трябва да подпомагаме училищния спорт и извънкласната ангажираност на учениците. Друго, за което ще работя и ще се боря в бъдещият общински съвет е спортът в детските градини да бъде безплатен. В последно време твърде много се говори за масово обездвижване на децата, а и за масово затлъстяване. Все неща, които са вследствие на липсата на движение. Тук, в Димитровградските детски градини, се предлагат различни видове спорт, но само и единствено от частни клубове, съответно срещу заплащане. Тук общината трябва да се намеси и както в училищата има часове по физическо възпитание и спорт, така и в детските градини е наложително да има такива часове, с оглед на здравето на нашите деца. В община Димитровград има много села, в които има възможност за създаване на екотуризъм. Ето това е и другото, за което ще работя. За създаването на туристически екопътеки в района на община Димитровград. И да не забравим, че спортът е по-добрият начин нашите деца да пораснат.